Идеята за Октобирфест или Октомврийски бирен фест във Велико Търново се роди някак спонтанно в мрежата. После се оформи мнението, че бирата трябва да се съчетае и с малко ходене и мисля, че се получи. Гледайте! Седя си сам на бара и си сърбам бира. Поглеждам си часовника, умът ми не побира. Как е възможно така да се прецакам и цяла вечер да се вържа да я чакам? Но сам съм си виновен, запознахме се на плажа. Помоли ме гърба и с крем за слънце да намажа. Накрая се оплака, че мъжът ти бил в Ангола и аз си я представих в леглото ми гола. Сам на бара, ех, мама му стара, как ме прекара. Отдавна не ми бяха слагали секира, добре поне, че в бара се събира. Няма бира, а сърцето ми направо спира. Една дама ме фиксира, ала не можеш да ме фиксира. Що няма бира, няма бира, а сърцето ми направо спира. Се умира, дано да не, що няма бира, няма бира, няма бира, а сърцето ми направо спира. Направо
спира.